Добре утро, Бургас, на 23 юли в петък, последния делничен ден на тази работна седмица, отново ще бъде още по-горещо. След като вчера се разхладихме и наистина беше малко по-свежо и прохладно, с малко по-ниски температури, това беше за кратко, разбира се, тъй като идва и горещия месец юли, когато ни очакват много, много високи температури, а те ще продължават да растат през следващите дни. Така или иначе, това е, сега е времето да бъде горещо, да ходим на плаж и да се наслаждаваме на тези топли дни. Заповядайте в Бургас, винен и сладоледен уикенд ще има. Тематичният уикенд на общината тази седмица е посветен на сладоледа и на виното. Много добро съчетание, особено като се има предвид, че сладоледи ще има и солени, и с всякакви особени и странни вкусове за всякакви любители на тези изкушения. А знаете, мястото на сладоледения фестивал е на Морска гара, виното е на Флората, следете събитията на сайта на Община Бургас. Имаме преглед на събитията тази сутрин, но по-важното е, имаме красавица, мис Созопол ще бъде тук, тя е току-що избрана, казва се Ерика Танасова на 16 години и беше избрана пред огромна публика на амфитеатъра в Стария град. Тя е 175 см висока, но не е само това, притежава и много други качества. Сега започвам с новините тази сутрин. Консултациите за съставяне на правителство започват тази сутрин при президента. Румен Радев ще се срещне с представители на всички парламентарни групи в 46-то Народно събрание. Реда, по който те ще пристигнат в сградата на президентството, съвпада с резултатите от последните парламентарни избори. Първи на срещата с държавния глава, естествено, са представителите на Има такъв народ. Те ще влязат в 9 часа и следва да получат първия мандат за съставяне на кабинет като победители на предсрочния вод. Това обаче не се очаква да стане днес. Говори се, така се коментира, че президентът Румен Радев няма да бърза да връчи първия мандат и ще изчака политическите партии да проведат своите преговори и консултации. От партия Има такъв народ вече са изпратили покани за политически преговори с част от другите партии, а предложенията са към политическите партии и коалиции БСП, Демократична България, Изправи се БГ, ние идваме и ДПС. Депутатите прекрачиха прага на парламента с заявка за работа и диалог. В очакване да получат мандата от президента от Има такъв народ обявиха, че ще водят разговори с парламентарните групи. Част от тях обаче биха дали подкрепа при определени условия. Христо Иванов от Демократична България заяви, че за тях е важно този парламент да се фокусира върху съдебната реформа. Важно е да имаме доверие помежду си, то може да се проверява през много гласувания в зала, коментира пък Арман Бабикян от Изправи се БГ, ние идваме. БСП и ДПС също не изключват подкрепа, но с условие при реализиране на определени политики. Добра новина от Олимпиадата в Токио. Всички в българската олимпийска делегация, пристигнали до момента в Япония, са здрави и с отрицателни тестове за COVID-19, без оплаквания. А добрите новини идват на фона на нарастващия брой позитивни спортисти на Олимпиадата. Много от участниците са констатирани с коронавирус. В парада на спортистите на церемонията по откриването на игрите в Токио, която започва в 20 часа местно време в петък, се планира да се включат всички български състезатели, които вече са в японската столица, без джудистите Янислав Герчев, Ивайло Иванов и тежкоатлетите Божидар Андреев и Христо Христов. Лекоатлетката Мирела Демирева, олимпийска вице-шампионка на скок височина от Рио 2016, до последно ще бъде под въпрос, тъй като се изчаква пристигането и в Токио в последния момент. Сега поглед към
делфините, които всяко лято претърпяват инциденти по бреговете, по плажовете, трупове на делфини, всички сме се натъквали тук, разхождайки се по брега. Труп на делфин, изхвърлен от вълните на неохраняемия плаж край ММЦ Приморско, стрес на туристите, но не само там. Случайни минувачи откриват мъртвите бозайници на други плажове край Приморско и Лозенец. Има сигнали към момента. Каква е причината за смъртта на любимите ни делфини? Търсиме всъщност всяко лято. В продължение на няколко дни на неохраняем плаж Корал, който се намира в близост до курортното градче Лозенец, на брега бяха открити няколко трупа на бебета делфини. Трагичният край на морските бозайници обаче не е голяма изненада за хората от региона, които всяко лято стават свидетели на подобни неприятни явления. Между 1 и 5% от мъртвите делфинчета достигат до брега, защото трябват специфични морски течения и ветрове, за да се случи това. Един изследователски научен кораб засича срещу Констанца в тази зона 8 български риболовни корабчета, лодки бърконьерски, 12 турски и 5 украински, които трават непрекъснато през нощта в тази зона и тяхна жертва става всичко живо, което е в морето. Мария е първата, която намира един от умрелите делфини на брега и незабавно се свързва с компетентните институции. Рана на корема, кръгла, не мога да кажа дали е от куршум, дали от харпун, но видимо насилствена смърт. Звъннах веднага на 112, сравнително бързо дойдоха полицаите. След може би 2 часово и 2 часа и половина чакане, самите те не знаеха дали ще дойдат еколози, дали ще дойде доктор. Според експерти, основната причина за умирането на делфините е оплитането им в рибарски мрежи. Бракониерски риболов в особено големи размери на калкан, който се развива срещу бреговете на Украина, Румъния и България, много навътре в морето. Примерно в Румъния, да кажем, между 100 и 150 км срещу Констанца. От екоинспекцията в Бургас обясниха, че през цялото лято получават сигнали за умрели делфини по плажовете. Конкретно за плаж ММЦ Приморско причината била, че бебетата делфини се отделяли от майките си по-рано. Вследствие на това те се блъскали в скалите, а месото им ставало апетитно за птиците. Черноморският делфин се оказва уникален, тъй като не се среща в никой друг воден басейн по света. Той пристига в почти затворено Черно море през Босфор преди много хилядолетия. У нас той не е застрашен вид, въпреки че популацията е намаляла. Протестът на лекарите пред Пирогов се оттегля. Не се знае до кога. Знаем, че професор Балтов, бившия директор на Пирогов, влезе в болница с хипертонична криза. Но преди да се оттеглят, протестиращите поставиха важни въпроси към правителството. Те са публикувани днес. Искам да знам какво ще направи този здравен министър срещу писането на фалшиви диагнози, за да се точи здравната каса, включително за фалшиво поставени ваксини, а не да се уволнява селективно, изключително ограничено само директора на Пирогов, понеже в никоя друга болница кражби няма. Като е толкова принципен, нека бутне цялостно системата, но той е вътре в нея. Той е част от нея и също участва в нея. Със сигурност той също е писал фалшиви диагнози. Той също е правил това, което всеки директор на болница в България прави, за да спаси бюджета, коментират лекарите и уточняват, че уволнението на Балтов заслужава много протести, защото той е лична вендета, съчетана с политическа. А политическите и личните вендети, като тази с Пирогов, не са в името на народа, както би трябвало да се нарича това изчегъртване, а чегъртане с мръсни ногти, това е в името на следващите интереси, на следващите идващи на власт. Те са лични, ползата е само за чегъртащия и за никой друг. Скъпи граждани, не се заблуждавайте. Министърът ще спре ли писането на фалшиви диагнози, с които се точи здравната каса? Москва не вярва на сълзи. Вашингтон също, впрочем. Това са цитати на лекари, участвали в протестите.
Сега към нещо много по-приятно. Фотоизложба пред културен център НХК представя 10-годишната история на театрална школа Талантино Бургас. По повод юбилея бе издаден и каталог с интересни истории, интервюта и снимки от репетиции, спектакли на формацията, която, между другото, е създадена преди 18 години в Банево, но конкретно в Бургас школата работи и съществува 10 години. Фотоизложбата е посветена и на дългогодишния сценарист и фотограф на школата Антино, Петя Даскалова, която почина наскоро. Изложбата била и своеобразна изненада за актьорите с отдавна забравени моменти от работата им на сцената. Тук са включени кадри дори, които ние не помнихме от спектаклите, които сме играли, и кадрите, които по принцип, нали, сме използвали така като за реклама на нашите спектакли. Затова оживя наистина част от историята на тази школа, която се е случвала през тези 10 години. Цялата година е посветена на 10-годишния юбилей на школата и се отбелязва на всички премиери и събития. Наистина тази година всичко, което правихме, беше посветено на този 10-годишен юбилей. Макар пандемията да ни затвори за няколко месеца, ние въпреки това успяхме да извадим през месец юни 7 премиери. 6 с детските групи, включително Ветрен и Банево в читалищата, една с групата за възрастни. 7 спектакъла, никак не са малко за този пандемичен момент. И въпреки това ние успяхме, справихме се, всички работиха с много сърце и с много душа, от най-малките до най-възрастните. По повод юбилея, голям подарък за нас е луксозното издание на каталог, който представя не само много фотографии от историята, но и много информация за всичките 10 години на школата, разказа Петър Хубеков. В тази книга сме събрали информация за всички спектакли, които са играни от първия ден от създаването на школата до включително премиерите тази година. Като от всеки спектакъл има по няколко кадъра, плакат, информация за всички деца, които или всички актьори, които са участвали в съответния спектакъл. Книгата съдържа също интервюта на актьори от школата, отзиви от бургаските медии за нашите представления и нашата дейност, поздрави от участници, бивши и настоящи членове на школата. Петър Хубеков благодари и поздрави човека театър, както го нарече режисьора на школата Станимир Карагьозов, както и на публиката на Талантино, която продължава да е с любимите си артисти вече толкова години. В Бургас предстои фестивал на крафт бирата. Тя ще бъде на Банево, минерални бани. Банево вече за поредна година се провежда, но бургаски производители на крафт бира пък ще участват на престижен фестивал на бирата в Айндховен, Нидерландия. Това обаче не е всичко. Те са добре познати на феновете на хубавата крафт бира в цяла България, не само в Бургас. Антон Пенчев и Калуян Коев се казват те. От близо 5 години са собственици на магазин за продажба на крафт бири в Морския град. Това място се превърна в предпочитано за хората с най-изтънчен вкус към бирата или към по-различната бира. А двамата ще имат честта на 28 и 29 август тази година да демонстрират българския майсторлък в правенето на пиво пред целия свят. Нещо повече, те са поканени лично от организаторите на Международния фестивал в Айндховен. Най-вероятно техни фенове, любители на крафт бирата, пък са били гости на Бургас и предварително са опитали и са разнесли славата на бургаската крафт бира в по-далечни чужди страни. Сега и към други изкушения, както вече казах, сладоледа и виното. Това предстои този уикенд. Зоната за обществен достъп на пристанище Бургас от вчера вече е сладоледен фестивал на Бургаската морска гара. Всички любители на сладоледа ще могат да опитат от своите и любими, и съвсем непознати вкусове от сладоледените изкушения. Ще има и винен фестивал. Да видим още.
Посетителите ще открият най-вкусните, интересни и екзотични сладоледи. Огромно богатство от вкусове, аромати и цветове, произведени в България и от цял свят. За следващата седмица сме подготвили любимия сладоледен уикенд. Отново в зоната на пристанище Бургас ще се съберат сладоледени производители от региона. Атрактивна фестивална програма пък ще забавлява хората, любители на летните ледени изкушения. За всички обичащи сладоледа са подготвени много игри, дегустации, демонстрации, работилнички за сладолед с майстор-готвачи. Ще има и няколко специални гости, но всеки интересен вид сладолед ще бъде видян и опитан на морска гара Бургас. За всички деца ще има специални комплименти от различни вкусове сладолед. Райското кътче на леденото изкушение може да се посети до края на този уикенд. Красивата Ерика Атанасова на 16 години стана мис Созопол тази година пред над 1000 души публика на амфитеатъра. Знаете го добре, в Стария град, там са всички събития на Созопол. Короната и лентата на 175-сантиметровата брюнетка връчиха продуцент чак от Калифорния Зи Ребел. Ребело се казва той, и нейната предшественичка в Созопол Ирена Иванова. Втора там стана Мария Христова. Излязаха за да короноват на конкурса Мис България Ирина Папазова и Мисис България Валери Стефанова. За трета 15 членното жури определи Виктория Стоянова, а лентата и короната връчиха кралицата на Бургас Инна Мархолева и вице Мисис Бургас Мария Вълчева. Ако очаквате снимки, ще ги видите след малко по време на разговора ни с самата нова мис Созопол Ерика Атанасова. Преди това кратък преглед на печата. Добро утро, Бургас! Петък, 23 юли, продължава. Ето ги и темите от труд. Водещо заглавие Трифонов играе булката беглец. Така доста игриво. Палаво заглавие. Писмата за началото на разговорите бяха разпратени до Демократична България и БГНИ. Изправи се България, ние идваме. Бившите мутри. ДПС и БСП. Към всички тях са разпратени писмата. Булката беглец провокира много хора да коментират, че това, което върви в момента, е сватосване. Сватовете Тошко и Филип водят сами преговорите с кандидат женихите за зестрата. Ето така изглеждат нещата, с намигване и с малко чувство за хумор. Но тепърва ще видим дали ще ни е смешно. Ами да не ни стане пак много тъжно. Формациите отиват под строй към Дондуков 2 от 9 до 16 часа днес. Знаете къде? В новините ви прочетох при президента Румен Радев в такъв ред, в който са и избрани на изборите на 11 юли, с кой с колкото гласове е получил. Сватосването на Има такъв народ с останалите формации започна. По неясни причини Слави Трифонов няма да присъства на преговорите в парламента и ще го играе булката беглец. Вместо него на срещите обаче ще бъдат заместник-председателя Тошко Йорданов, ами както винаги. И част от ръководството на партията, вероятно Филип Станев, на страница 2. Прочетете още прогнози. Тази така хитрумна снимка са избрали вестник Труд да сложат на първата си страница. Тук добре се вижда съпредседателят Христо Иванов и в гръб, но пак добре се разпознава дребничкия Тошко Йорданов. Висшия съдебен съвет отхвърли като недопустимо искането за отстраняване на главния прокурор. Сигналът на Рашков, едно правно нищо го нарече Гешев, преследва се политическа цел отстраняване на целия Висш съдебен съвет. Доста дълго продължи заседанието на ВСС, някои го нарекоха дълго напъване, но на страница 3 прочетете подробности за тяхното съвещание. Резултатът е това. Господин Гешев остава. Лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов с коментар служебния кабинет има за задача да източи банката за развитие.
Защо така мисли Бойко Борисов? Прочетете на страница 5-та. В АПИ си изчегъртаха техните новоназначения. Тоест, тези, които ги сложиха съвсем скоро, и тях се наложи да ги изчегъртат. Изобщо едно безкрайно колело. Кметът на поморийското село Бата, Георги Георгиев, също присъства на страниците на вестник Труд 12 и 13. Той казва, арестуваха ме 3 дни преди изборите, за да сплашат и съсипят симпатизантите на ГЕРБ в селото. Той вече е пуснат и подробности споделя на страница 12 и 13. Коментара днес на професор Нина Диогерова. България – зрител на енергийното поле на Европа. Нашата енергийна политика, както винаги, объркана и неясна, и лъкатушещата на лявото надясно, анализира тук с сарказъм професор Диогерова, а анализа и продължава и на страница 11. Завършвам с по-приятната информация. Е тук въгълчето, предлагат вдигане на пенсиите с 17%. Приятна, ама все още зародиш. Какво ще стане, ще се види. От 369 лева до 1500 лева за възрастните хора с подготвена актуализация на бюджета. Т.е. подготвени са тези пари. Има ги. Променя се тавана, променя се и минималната пенсия. Промяната ще влезе в сила от 1 октомври. До тогава обаче ще се дават допълнителните 50 лева, които започна още правителството на ГЕРБ. Това е от Труд. Останете с нас. Продължаваме да говорим за красота и то с най-красивата в Созопол. Мис Созопол Ерика Танасова, 16 годишна. За сега в Созопол, но утре може да стане и най-красивата в страната. Никой не знае. А сега ще се срещнем с нея и тя ще ни разкаже за себе си. Това е Добро утро, Бургас. Толкова съм усмихната, защото в петък, последния делничен ден, преди почивните дни, ще си говорим за красота и то с най-красивата в Созопол за тази година. Красивата Ерика Танасова, само на 16 години, вече е при нас. Здравейте, госпожица Танасова. Мис Созопол 2021 година. Честита, прекрасна корона. Благодаря. И лента. Ето виждаме Мис Созопол 2021. Веднага обаче ще попитам, лентата от този конкурс не е само една. Имате и още две ленти. Да. За какво? Едната е лице на модната агенция Интерсон, а другата е лице на Кристиано Фрома. Малко споменахме тук реклами, да ни извинят, отсем това е живото предаване. Така или иначе, наградите са си награди. Тоест, може ли да се каже, че единодушно всички присъстващи от журито и от публиката решиха, че вие сте най-красивата в Созопол за тази година? Почти единодушно може да се каже. Предполагам, да. След като всички тези титли са завоювани. Нека разкажем сега малко за самия конкурс и кога решихте да участвате в него. Предполагам, че още като много по-малко момиченце сте гледали конкурсите, които са винаги на амфитеатъра в Стария град в Созопол. По принцип не. Не съм се насочвала на тая среда, да съм модел и да занимавам с това. И това ми е за първи път. Първо участие и толкова успехи. Да, за първи път ми. Реших да се запиша. Майка ми ме насочена там и се записах. И реших да участвам. Предния ден имах ревю тук в Бургас. И на следващия ден се представих там. Никой не познавах от там. Аз и още едно момиче бяхме единствените, които бяхме за първи път и ни беше доста притеснено, но всички момичета бяхме доста задружни и си помагахме една на друга и мисля, че това е... И как, нямаше ли завист, конкуренция, удари под кръста, такива номера съм чувала, крият ти едната обувка или нещо друго ти скриват? Не, такива нямаше. Бяхме добри една към друга, давахме съвети как изглеждаме, как ще е по-добре и всичко беше доста добре. Помагахте си за грима, сигурно. Да, за прически, за облекла си. Помагахме за всичко. Имаше ли някакви изисквания за това как да се явите на конкурса, примерно с какъв грим точно, с какви прически?
Имаше гримьори, имаше и фризьори. Те там лично на място ни направиха и косите, и грима, и облеклата ни. Да, според тоалета, вероятно. Да. В колко кръга премина конкурса? В три тура, както обичайно сме свикнали. Бански костюм официално и ежедневно облекло, така ли са? Да, първо излязахме с ежедневно облекло, след това с бански, след това с официални рокли. И официалните рокли. Кой тур е най-труден? Ами, за мен беше най-трудно втория по бански, понеже излизаш сам и те представят, казват всичко за тебе и ми беше най-претеснено. Другите турове излизаш с още едно момиче. И тогава е по-спокойно, да, когато имаш и другарче до себе си. Да. Значи втория тур разгова и душата, т.е. задават ви въпроси. Какви въпроси имаше към вас? Ами, нямаше въпроси към нас. По-скоро вие трябва да разкажете нещо за себе си или не, да представите нещо? Излизаш на сцената и водещата започва да разказва за теб, с какво се занимаваш, каква зодия си, лични данни и така нататък. И накрая има девиз, който е личен девиз, нали? Да, и личният девиз. Сега да кажем поред какво разказа за вас водещата, какво е любопитното, какво учите, къде, коя зодия, ето щом са казали зодията. Ами аз съм зодия Риби, уча парково строителство. Много хубава специалност, много сериозна. Къде? В строителния техникум, тук в Бургас. Аз съм само на 16. Да, знам, че само представихме, да, че само на 16, а още ученичка, да. Да. По принцип не съм мислила с какво се занимавам напред, но сега имам доста избор, така че ще преценя дали с специалността ще се занимавам или с моделството. А харесва ли ви, смисъл моделството също ще кажем, но самата строителна специалност? Да, доста ми харесва. Тя изисква умение за рисуване, доколкото знам, или да, не? Да, чертаем. Да, чертаете, неща. Рисувате, да, което може да покаже, че имате и афинитет към рисуването, към красотата и да я създавате, не само да излъчвате. Да, сигурно мечтите са свързани с много неща. Сега след тази титла има ли раздвоение дали към архитектура, дали към мода и красота, може би дизайн нещо? Да, има. Ще мисля за напред какво ще се занимавам. Имам доста време още. Ще видя как ще протекат нещата, понеже нали сега на края на годината отивам на Мис България. Да, това предстои сега. Много сериозно изпитание. Кога ще бъде Мис България? Ами не е определено още, само знам, че ще е на края на годината. В края на тази година това сериозно събитие е там. Колко участнички ще се срещнете? Знае ли се вече? Не. Не все още. Но от цялата страна, победителките, да, в различни градове. И нека се върнем пак на събитието, защото имаме и малко красиви снимки. Благодаря на Ваня Кирова, че ни ги изпрати. Можем и да ги коментираме какво ще видим на тях. Пък и ти, пък и вие да си спомните за това преживяване вълнуващо. Ето това всъщност е финала. Вече връчването на титлата, нали така? Да, награждаването. Награждаването, това са подгласничките. Станахте ли приятелки с тях? Да, с едното момиче тази се познавам, понеже учим в едно училище. Да, предварително се познавате. Ето тук всичките участнички. Колко бяха те? 10 бяхме. 10 участнички, всичките много красиви. Обаче вие сте най-висока. Да. Нали? Ето, тук се вижда много добре. Това е от предния ден, от ревюто. Да, от ревюто в Бургас. Между другото, това ревю всъщност е първото излизане пред публика, така ли да го разбираме? Като дефиле, като... Ами по принцип да, като модел да, за първи път ми беше. Иначе съм излизала на сцена, понеже 10 години съм се занимавала с художествена гимнастика. Да. Съм излизала пред публика, но това беше съвсем различно. По-различно. Сега, да. Разбира се, представяне на тоалетите. Имаше ли някакво, ето пак виждаме снимките, разбира се, да ги разгледаме. Много красиви са официалните тоалети, доколкото разбрах на Мария Диомова. Да. Чувствахте ли се добре всички момичета в тези тоалети и лично вие така... Лично аз доста добре се чувствах във всички, да, туалети. Във всичките, с добро, да, качество.
Явно, че нашите дизайнери добре се справят. Те редовно обличат така участничките в различни конкурси за красота и умеят да представят най-добрите им качества. И като говорим за най-добри качества, да кажем сега за девиза. Оставихме го да подчертаем. Какъв е твоят девиз, който беше представен на конкурса? Аз като цяло исках да кажа, че с този девиз, че за да постигнеш едно нещо, трябва първо да запазиш това, което имаш за момента, след това да постигаш следващото. Това напред. Да. Следващото. Много, много е рационален, много разумен девиз. Явно не си търсила някакви клишета, цитати от някой писател, а просто своите собствени вълнения и мисли сте изразила в него. Сама ли си го написахте? Съвсем сама. По принцип с помощта на майка ми. Да. Тя ми помогна да помисля над това. Да. И за целите, които предстоят. А защо е важно да опазваме всеки ден това, което имаме? Мисля, че го забравяме всички. Не оценяваме това, което имаме. Така ли мислиш? Да, аз мисля така. Защото когато се бориш да постигнеш едно нещо, забравяш за това, което имаш и губиш него, докато постигаш следващото. Да, и изведнъж тръгваш пък да гониш това следващото и в крайна сметка винаги оставаш на нула. Това е резултата. Много хубави неща те учат твоите, вашите родители. Извинявам се, че непрекъснато бъркам, толкова сте млада. Какво друго сте научила от тях? От родителите, като послания, като възпитание и примерно за какво искате да им благодарите? Като цяло за доста неща искам да им благодаря, понеже те винаги ме подкрепят, винаги са до мен. Никога не са ме опровергавали по някакъв начин. И като цяло, за това да им благодаря. Благодаря на майка ми, че ме насочи към това да кандидатствам, да се запиша, да пробвам все пак, да се видя късмета. И като цяло е това. Благодаря им, все пак, за всичко. Винаги са до мене. Да, това е най-важното и с тази нова провокация в живота, очевидно се оказа успешна. Т.е. съветите на мама и татко са успешни. Да. Така че може и занапред да се вслушвате в тях. Нищо, че от тук нататък вече много самостоятелни стъпки ви предстоят. Тръгвате по света вече сама да го завладявате. Така ли се чувствате? Като цяло аз още не мога да го възприема, понеже не го очаквах. Защото всички момичета са ходили на доста конкурси и ревюта, имат опит, докато аз нямах и се преценявах доста. Даже точно преди да изляза вече облякана с прическа, с грим, с всичко, казах, че искам да се откажа. Исках да се откажа точно преди да изляза, но всички ме разобедиха и не вярвах, че ще се справя. А кое беше най-трудното, така вътрешно да се преодолее? Като цяло аз се притеснявах за дългите рокли, да не взема да ги настъпя и да падна, понеже и така стана награждаването. Много не се забеляза, но когато трябваше да дам крачка назад, аз настъпах леко роклята и се притесних да не се подхлъзна и да падна. Никога до сега не сте носили дълга рокля, дори абитуриентски бал не сте имали до сега. И на високи обувки не ходя, понеже съм доста висока. Да. Бяха 13 см високи обувките и ми беше още по-притеснено. Много са красиви снимките и от ревюто в Бургас. Само без да правим реклама, то какво представи, какви облекла и този тип работа пък хареса ли ви? Да представите облекла? Да, на мен доста ми хареса, макар че там ми беше доста по-притеснено от Созопол. Не знам защо, може би защото ми беше за първи път. Нямаше много хора, но ми беше притеснено. Даже аз навсякъде съм доста сериозна и на снимки. Да. Имахме ежедневно облекло, официалните рокли, още едни официални рокли имахме и по-бански. Да, то е било като репетиция за големия конкурс. Казахме сега, Мис България,
или кралица на България, мис България предстои в края на годината. Оттам нататък, знаете ли какви са следващите стъпки и участия? Но все още нищо не знам. Само да. За това знам. Да, то е достатъчно като близка цел. Като тази цел, която си поставяте, след като обаче здраво запазвате всичко, т.е. на есен на училище, нали така? Да, разбира се. Какво си пожелавате в края на нашия разговор? Ами, като цяло си пожелавам да успея за напред и с моделството, и с това, което уча. Двете неща ще върват заедно. Да. Това са амбициите. Аз съм сигурна, че ще се справите, защото този девиз, който сте измислили заедно с мама и татко, е наистина много мъдър и мисля, че той може да ви служи през целия ви живот. Успех ви пожелавам! Ерика Атанасова. Между другото, откъде това красиво име Ерика? Ами, кой го измисля? Не знам, и аз и сестра ми сме кръстени, тя се казва Роберта. Роберта Ерика, и Ерика. И не сме кръстени на абсолютно никой. Просто. Да, просто така мама и татко са си харесали тези имена. Много са красиви, дано и те да ви донесат късмет. Благодаря. Много късмет пожелавам на Ерика с тази красива корона и с няколко ленти на гърдите вече от този първи в живота и конкурс за красота. От тук нататък още много постижения и успехи. Благодаря много. Успех! А ние продължаваме нататък. Есмера Ибрям ще бъде след малко тук с по-любопитното от света на спорта. Това е Добро утро, Бургас, и продължаваме с любопитното и интересното от света на спорта. Есмера Ибрям вече е тук. Здравей, Есмера. Започваме, за съжаление, с една тъжна новина от нефтохимик Бургас. С трагична вест. На 55 годишна възраст ни напусна бившия футболист и треньор на Черноморец. Атанас Димов се казва. Той е починал в Англия, където е работил след кратка битка с коронавируса. Димов е юноша на акулите, играе като атакуващ халф и нападател. Кариерата минава през Несебър, Нефтохимик и португалския Бенфика. Като треньор Атанас Димов оставя сериозна дира в детско-юношеския футбол в Бургас и България. Той също е работил и в школата на Черноморец. Така, че на колко години е? На 55 години. Само на 55 години от този коварен вирус? С този, да. Така че на близките му светла му памет на него и пожелавам им търпение. Съболезнования, да, наистина. Много е странно, много спортисти, които са здрави хора, всъщност много трудно се справят с този вирус, но така или иначе те първа учим за този вирус много неща. Продължаваме също с Нефтохимик. С него обърках преди малко, ставаше въпрос за Черноморец. Сега с Нефтохимик и вече официалното представяне на отбора с попълненията. Да, това ще се случи. Днеска ще представят отбора на Нефтохимик, който започва сезона във втора лига. От 18.30 ще бъде представенето, съобщиха от Бургаския клуб. По събитието ще се проведе на стадиона FBT Arena в Бургас. Ден след това, в събота, Нафтата ще открие първенството с домакинството си на Спартак Варна в морското дерби от втора лига. Срещата е отново с 18.30 часа. Цените на билетите остават същите през новия сезон, които са 5 лева, за пенсионери е 2,50, така че пък ако искате да бъдете във VIP ложата, трябва да отделите 10 лева за билети, така че любителите на футбола и още повече тези, които обичат Нефтохимик, могат да гледат. Мисля, че да никой няма да си ги спести, не са кой знае колко, а пък могат да подкрепят любимия си отбор. А сега продължаваме с един млад бургазлия, кайтсърфист, който много ни зарадва вчера. Кристиан Манев се казва той. Да, сега може да видим и неговите снимки от събитието, на което участва. Той е състезател на яхт клуб Черноморец Бургас. Постигна едно от най-добрите класирания на български кайтсърфист в световното първенство.
Той прибори преди дни престижното, се прибори за престижното седмо място. Постигнатия резултат е едно отлично ново начало по пътя му към олимпийската квота в Париж 2024. На това световно първенство се проведе в Джицерия, Италия. Беше голяма красота. Видяхме на снимките. На световния форум участваха националните отбори на Италия, Франция, САЩ, Испания, Германия, Полша, Чехия, Швейцария, Израел, Великобритания, Русия и Холандия. Доста голяма конкуренция. Доста голяма конкуренция, да. Имаш малко... имаш някакъв проблем с... в началото с... мисля, че със сърфа може да достигне да влезе в петицата, но седмо място в света не е никак малко, така че поздравление за Кристиан Мане. Чака го само напред. Това да му пожелаем. Още по-добри успехи. Сега продължаваме с едно спречкване, даже до бой на мача ЦСКА Лия Пая. Често всъщност сме свидетели на много силни страсти на терените, но тук малко са прекалили май. Да, главният мениджър на ЦСКА Стойчо Стоилов излезе от събликалнята на червените, понеже ЦСКА имаха, мача не мина както може би очакваха победа, мислиха, че им е доста лесно, но завършиха в крайна сметка с равенство и феновете на ЦСКА поудяха, имаме и кадри от сблъсъка. Феновете на ЦСКА поудяха при вида на директора на столичани и пробиха кордона от полицаи, които го пазиха на входа на това на българска армия и повалиха Стоилов на земята. Леле. Униформените едва успяха да провлачат Стоилов обратно в червената събликалня. По последна информация, Стоилов е напуснал армията, придружен от охрани, а треньорът на червените Любослав Пенев е привикал привържениците на разговор. Много интересно, че публиката много мощно и силно подкрепя Любослав Пенев. Нямам идея защо пък менеджера на ЦСКА Стойчо Стоилов им е виновен. Т.е. треньора няма вина, а пък менеджера има. Не мога да ги разбера, но ето това са така наречените много ултраси. Много сложно мислене имат така ултрасите, мога да кажа с ирония. Но каквото и да е, никой човек не заслужава. Все пак той си дава парите, времето и така да бъде влачен някак си. Да, странна реакция и изливане на гнева. Сега поглеждаме към един шампион по баскетбол в Съединените щати. Янис се казва той. Второто му име е доста трудно. Янис е от баскетболната лига в САЩ, които знаем пък са най-интересните, най-атрактивните баскетболисти. Да, влизаме в ерата на Янис, където грека с нигерийски происход. Той е грък с нигерийски происход. Точно така. Успя да вкара 50 точки за победата на неговия отбор, където станаха шампиони. Но по-интересното от това, да, ето го, с номер 34-ти. Янис. Да кажем само какво каза той след победата, че трябва да накара всички хора по света да вярват в мечтите си. Винаги трябва да вярваш в способностите си, независимо колко сглежда ситуацията и какви лоши мисли преминават през главата ти. Не позволявайте никой да ви казва какво можете и какво не можете да правите. Хората ме нападаха, че не мога да вкарвам наказателни удари. Е, днес ги вкарах и станах шампион. Той не само вкара наказателните удари, но от 103 точки за победата, той вкара 50 от точките. Той всъщност казва, че просто трябва да вярваш в себе си, защото в началото на кариерата си, когато е дошъл в лигата преди 8 години, той не е знаел как ще осигури храна на масата и неговата майка се е налагала да продава някакви неща на улицата. Сега 8 години по-късно съм седнал на върха на планината, чувствам се изключително благословен и бих бил напълно окей с идеята, ако повече не стигна до тук, казва той. Просто искам хората да вярват в себе си. Това да завърши той след триумфа, така че и ние да останем с такова положение, пожелания за нашите. Да. Много хубаво послание. Просто наистина хората трябва да вярват в себе си.
Да, и да вярват, че нещата могат да се променят. Много хубаво послание, освен, разбира се, и неговия рекорд. Сега преминаваме вече към финалните по-любопитни неща. Тази сутрин си избрала да разкажем една история, която на пръв поглед може да изглежда леко нецензурна, но всъщност не е. Каква е историята на средния пръст? Разбира се, аз няма да ви покажа жеста, няма как да ви го показвам, но всъщност интересното е, че този обиден, така да го наречем, вулгарен жест, не е започнал така. Не се е появил с тази идея. А каква е историята, Есмерай? Това е станало през далечената 1415 година, по време на така наречената 100-годишна война. Французите се заканвали, че ако победят англичаните в битката при Аженкур, ще отрежат средния пръст на всички пленени англичани. Защо точно средния? Защото когато загубят средния си пръст, английските стрелци никога нямало да могат да стрелят с дълги английски лък. Тоест на този дълъг английски лък се стреля с средния пръст. С средния пръст, да. Англичаните обаче неочаквано победили. И тогава те започнали да се подиграват на французите, показвайки им среден пръст. Тоест, че си имат среден пръст и на никой не може да им го отреже. Да, с времето фразата «плюк ю», мисля, че така ска стрелям с лък, да, която била сложна за произнасене, доста се е променила и всички я знаем в вече нецензурния вариант, но всъщност това е, ето така се е родила и известната фраза, пък и това е историята на средния пръст, нищо общо няма с това, което си мисли. Ето как нещата се променят във времето, значението на думите, на изразите, на жестовете, на всичко. Кое е забавното клипче, което си ни подготвила за днес? Забавното ни клипче е много подходящо за петък, т.е. да палим, да кажем, мотора и да отиваме на някъде, но в случая го прави едно дете, така че нека да видим. Да видим. Там прекираме! Идпаха! Казвай ги! Тинго! Наистина невероятно. И невероятни родители, между другото, толкова смели. Явно, разбира се, с много предварителна подготовка, но въпреки това, да пуснеш едно, то не изглеждаше на повече от 2-3 годинки, нямам представа. Аз не знам кога е успяла предварително да се подготви. Да, защото на каква възраст точно е започнало да тренира на една годинка, примерно. Но наистина един малък древосък, който така добре владее мотора, може би краката 5 пъти по-голям от него. Да, краката му не стигат да може да спира и спира по този начин, да, гумите, за да опирайки може... се в страничните гуми. И баща му го сваля. Дали баща или треньор, сега нямам идея, но му помагат. Така че ето, пожелаваме на нашите зрители просто петъчно да запалят моторите и да дойдат в Бургас, да кажем. Да, имаме петъчно такива интересни събития. Да, вече ги показахме част от тях. Но имаме много спорт също, така че спорт има също, за всеки, да, по нещо. Не можем да изчерпим всички теми. Вече споменахме основния тематичен уикенд, сладолед, вино и любов на бургаските плажове, по бургаските улици и още много-много събития. Само да ви кажа, започна София Филмфест на брега. Нашия оператор Николай Петров беше на пресконференцията, така че очаквайте репортаж в обедната ни емисия новини за предложенията тази година. Знаем, Бургас е единственият град извън столицата, където се провежда този престижен филмов фестивал. Останете с нашата програма. От нас е Смерай, довиждане. До понеделник в 8.